средата на 19 век английските археолози Остин Лейард, сър Хенри Ролингстън и техния помощник иракчанинът Хамрус Расан откриват най-голямата древна библиотека на асирийския цар Ашурбанипал, която съдържа десетки хиляди глинени плочки с клинописно писмо. Там се съдържа информация за търговски взаимоотношения, за покупко-продажби, за данъци, за историите на отделни райони на изтока, хроники на древни легенди. Голяма част от тази библиотека са преписи от шумерски епос. И в тази библиотека те намират части от епоса за древния герой, праотец, полубог, получовек Гилгамеш. Този епос за Гилгамеш вече е достъпен на съвременните читатели, преведен, издаван неведнъж, но пътят до неговото откриване, разчитане и предаване на съвременниците е много дълъг и труден. Интересното в случая е, че за да достигне до нас този превод на епоса за Гилгамеш, голям принос има един българин. Българинът от Котел Петър Матеев. Петър Матеев е роден на 10 февруари 1850 година в Котел. Произхожда от семейство, което рядък случай за България, знае корените си 7 поколения назад. Прапрадядото на Петър Матеев е един от дарителите на един от атонските манастири. Той е изографисан там като ктитор. Прадядо му е дарител на манастира на остров Света Анастасия до Бургас. Те винаги са давали пари за просвета, за училища, за книги. Бащата на Петър Матеев го изпраща в колеж в Малта, протестантски колеж, но след няколко години колежът е закрит и учениците ги прехвърлят в Робърт колеж в Цариград. Робърт колеж става известен с прозвището Българският колеж, защото голяма част от учениците би трябвало да бъдат от всички балкански страни, но най-голямата част са от българчета. Там се дава едно много строго възпитание, много добър английски език. Петър Матеев завършва Робърт колеж на 19 години и веднага е включен на работа в английските пощи. Живее в английска среда, навсякъде го приемат като англичанин, защото много добре овладял езика, маниери, стил на живот. Много спортен тип, висок 2 метра, снажен, силен, много свободолюбив, много упорит, отстоява позициите си. Той затова може би по-късно не се включва в никоя политическа партия, защото смята, че има свои лични виждания и той казва, пише на място, действам според ситуацията, което смятам за правилно в момента. Интересува се много от пътешествия, чете за тях и през 1874 година му се случва да направи първото от няколкото си пътешествия, които по-късно има в живота си. По това време европейската общественост се интересува много от Ориента и дори жени, пътешественички, идват в Ориента и знаем за Мери Монтегю, за Елизабет Крейвен, Джорджина Маккензи, Аделина Арби и други, които оставят своите пътеписи за Ориента. В Цариград идва една английска пътешественичка, която моли да й дадат водач, да прекоси Мала Азия и да изследва като археолог. За съжаление, не знаем името на тази пътешественичка, няма никакви следи за нея по-късно. Освен, че след пътешествието се е изказала много ласкаво за своя водач, който е бил много силен, смел, компетентен, през много трудни места я превежда, където има разбойници, диви животни, пустини и дори намират артефакти, които после Петър Матеев предава на директора на Робърт колеж. От всичко, което разбирам за Петър Матеев е, че той имал и уникални умения. Освен, че е бил едър и висок мъж, е имал и доста познания за конете, за да може той да организира една експедиция сам, през цялото време да знае откъде да мине. Да изчисли храната, да изчисли водата,
да поддържа кон. самия кон. Значи поддръжката по конете е изключително важна. Ако по някаква причина коня се разкуца, да може да го подкове, да може да го подреже, да може да се погрижи за здравето му, съответно да направи лагер, в който да лагеруват с въпросната дама, англичанката. Това са били все негови задължения. Когато има дъжд, работата не спира. Сега ще почистим копитото малко тук. Може да отвориш? Не. В момента почистваме, подготвяме копитото, за да сложим подкова. И сваляме това, което е израснало при нея. Няма да й трябва. Защото при конете копитата растат както при хората, ногтите на пръстите се. Трябва да се балансира всичко, да се подготви. Слагаме подкова. Да е равно балансирано копито, не много израснало. И сега с ножката сваляме от стрелката, което е изрично, което е израснало през времето. А как разбираш докъде точно трябва да отрежеш, за да не, коня да не го заболи, така да се каже? Ами това просто е практика. Горе-долу това, което ще взема. Тук сега трябва да заравним всичко. Защото подковата е равна. Когато слагаме подкова, трябва да имаме равна основа да сложим, иначе тя ще падне. Тук е съвсем малко при нея, което ще трябва да се вземе. Ще трябва да е възможно най-симетрично изравнено. Много малко хора са останали вече, които могат да работят с подковаване. Еми, то няма толкова коне, колкото имало преди. Малко да отворим. Много широко или много тясно, или много дълго, примерно. Колко време отнема едно подковаване? Ами, според зависи колко трябва да се подготви самата. Значи за 4-те крака е обикновено към час и половина, час и 15-20 минути. Час е, примерно, ако всичко е окей, няма да има смисъл да се прави кой знае колко самата подкова. Реално самия клинец влиза в нечувствителната част на копитото на коня. Самите клинци имат са заоблени, така че леко завити са на върха и по този начин трябва да се внимава, като се слага, така че завитата част излиза навън от копитото на коня, за да не ободеме кончето. Много е спокоен коня. Това Те са натренирани да бъдат така. Да, това е основното, че те са натренирани да бъдат така. Това с други коне съм виждал, въобще не става по същия начин. Държат ги по няколко човека. Ужас! Аз въобще не мога да си представя, че мога да се доближа на такова място да снимам. Ами, това е пак много време тренировка, един кон се държи по този начин.
Виждате как подковата е точно по копитото, съвсем леко остава отвънка, така че копитото, когато кончето стъпва, се отваря и затваря хиляди пъти на ден. И искаме да имаме малко подкова останало отвънка, колкото да работи правилно самото копито. Всичко е симетрично, изглежда добре. Същевременно трябва и да я предпази. Той трябва да е имал и военни умения някакви. 25 години той има притежавал всичките тези качества, което е просто чудощо. Аз съм много изненадан от това, което установяваме с способите на експерименталната археология. Добре, че съществуват такива, за да дадат ясна представа за нещата, които са били в онази епоха. В Робърт Колеж явно са ги подготвили изключително добре като умения. Да, те там са тренирали езда, бокс, Да. което е важно. Лека атлетика, гимнастика, набиране на лост, успоредка, бягане, Скок с... овчарски скок също. Да. Тоест неща, които очевидно са били използвани в практиката. Доста езици, доколкото разбирам. Да, той е знал е френски, знал е английски, знал е древни езици, турски е знал задължително, защото все пак да се оправя, това е в рамките на Османската империя, задължително трябва да знае и турски език. Няма как. Така че, действително, една картина на човек, който е бил, как да кажа, просто Уникален за тази възраст, на която е бил 25 уникален. години. 25 години е бил само. Действително е шокиращо. И не на последно място може би да се включа, но е знал как да тренира коне, защото конете, които са използвали, би трябвало да са натренирани, иначе по-добре да върват пеш. Какво имаш предвид да тренирате? Ами натренирани коне, даже ето сега ще покажа. Единия пример е ето тези двата коня как седят и ме чакат, не е нужно да са вързани. Ако ти някъде пътуваш и си оставиш конете ето така и те изчезнат, нали, ти оставаш без кон. Така че трябва да имат съвсем основни. Искаш да кажеш, че той е имал такива умения, Ами, да би трябвало да не се плашат от изстрели, от резки движения, да спират когато това им си го кажеш. научил в практиката. Каза, че това е 10 години ти практика, опит. Така е, да. А той на 25 години го имал това нещо. Кога го научил? Ами явно пак е било чрез практика или хора, които са практикували това, са ги преподали. Нали? Както аз съм ги научил тези работи от хора, които са го правили. Нали? Практиката е най-добрият учител, нали? Или пък някой, който вече го е правил. Кога и къде ги е изградил тези умения? Този млад мъж. Това е пълна мистерия. Би ли ни показало сега с конете какво... Ами ще покажа първото, което, когато има коне, които са за керван, първо е трябвало да са спокойни, да стоят, когато им кажеш да стоят. Да не се ритат, разбира се. В смисъл, ако има коне, които се хапат и се ритат, нали, това е животно, което е потенциално опасно за ездачите, сами за себе си са опасни даже. Нали? Така че това е нещо, което трябва да бъдат натренирани да не правят. И направо ще покажа. Когато аз подведа този кон, и другия кон ще бъде подкаран с съглавника и тръгва. Нали? И другия плюс на тази система, ако този кон сега искаше да рита по другия, тя ще дърпа на опашката му повече, в един момент ще става дискомфортно. Така че малко ли повече се учи сами. Но ако примерно погледнем на конето, като трябва да се спре, и ако покажем новата посока, да тръгнат и двата коня на новата посока. По възможност искаме това без да се дръпнат за опашките. Те в един момент много бързо разбират къде е края на въжето и го отчитат. Новата посока. Пусна въжето тук, искам да ги намеря тук. Нали? Защото когато се обслужват коне, не винаги има коневръст, особено ако са някъде в пустинята, няма дървета наоколо, те трябва да са научени така, че където ги оставиш, там трябва да мога да ги намериш. Имам и едно предположение. Предполагам, че са ги спъвали. Да, най-вероятно ако не е имало и къде това. да ги вържат, мисля, че са ги спъвали. Аз пък съвсем друго предположение. Наблюдавайки тези специфични умения, които ти притежаваш, очевидно притежавал и Петър Матеев на 25 годишна възраст. Дали пък не е било възможно той да наема просто обучени коне? Дали съществува в Със сигурност е имало хора, които за са обучение точно на такъв тип коне,
които да са за керван. Да. Тоест, дали той е имал възможност да улесни собствената си работа, защото те първо да хваща коне, да ги обучава, за него явно, че къс е бил срока на логистиката на това пътешествие. Разбирам, да, щом е било така. Нищо чудно, значи тогава има много добри треньори, защото хората тогава са използвали конете за работни коне, използвали са ги за работа И за транспорт. за транспорт, да, не са ги използвали както в момента за домашни любимци. Сега, за да може да качиме коня където и да било, или да правиме каквото и да било, трябва да имаме контрол на краката. Така че, ако аз нямам контрол на краката тук, няма как да очаквам да имам контрол на краката, когато съм на моста или пробвам да го кача на караваната. Така че от някъде трябва да започнем. Трябва да има някаква начална точка, отправна точка всъщност. Изключваме задницата, две очи, нова посока. Така че трябва да мога да му контролирам краката около мене. Ето тук иска да смени посоката, без да съм му казал. И тъй като това му е първи урок, той дава проблеми, което е нормално. Тук е малко близо. Там го пляснах, защото беше прекалено близо до мен. Ако имам 400 кг, кон, който е прекалено близо до мен, той може да ме ритне. Ако ме ритне и ме оцели в главата, може да ме убие. Така че ако той е толкова близо, влиза в моята електрическа ограда. Ловим от тази страна. Така. Нека да го види от тази страна също. Тук си сложих стика отпред, защото не исках да мине през мене. Това беше като блок. Напрежение. Проверява. Малко заден. Но затова подкарването, задните ги вкарахме преди това. Браво, момчета! За да имаме контрол на самия кон. Сега, когато той е стъпил горе, както сега се получи, това е много хубаво, ще го оставим. Всъщност почивката сега ще бъде горе. Така че всеки път, когато слезе долу, сега ще го накарам да слезе долу, мога да му дам работа. Ще се махнем от моста. Това е нещо, което той не очакваше да направя. Така че работата сега ще бъде тук долу. Даже той много по-лесно минава ясно наляво, колкото обратното. Това не е проблем. Човек трябва да е търпелив, когато го прави това, защото отнема малко време. Най-добрият начин да го прескача просто с времето да разбере, че му е по-лесно да премине през него, отколкото да го
прескача и да го минава бързо. Сам рамената. Ето сега това беше много по-добре. Когато мога да го качиме, първо искам да може спокойно да минава, защото преди малко не минаваше много спокойно. И докато не започне да минава спокойно, е много трудно да го накараме, ето така да застане. Сега силно се вижда как любопитства и така нататък, това е много хубаво. Те също си проверяват обстановката. Сега всеки път, когато се качил и е там, където аз го искам, се галиме, почиваме и така нататък. Ако го дам още малко напред, напрежение. Ето тук вече качихме 4-те крака. Много галене. Сега, когато коня може да стъпи на нещо кухо и е спокоен, значи това може да е рампа за каравана, може да е рампа за кораб. Това специално всъщност нещо предавно го правим, защото имахме въпрос как може да научим коня да се качва на кораб. И всъщност те трябва да са абсолютно спокойни, да стъпват на кухи рампи, мостове, да не се притесняват от тесни пространства. Така че аз съм го качил в момента на едно мостче, което всъщност не е много по-дълго на ширина и дължина, отколкото е той. Сега, всеки път, когато е горе, за да му е, не знам дали се виж как е пуснал задния ляв крак, така че е повече от спокоен. Това е явно и това е което искаме. Сега ще го пробвам от другата страна, ще го накарам да слезе. Ще смениме посоката, местиме рамената. Когато е стъпил, сега може да го накараме да стъпи само с 2. Браво на момчето. Или може да го накараме, напрежение, да стъпи с 4-те. И всеки път, когато е направил правилното нещо, галене, галиме коня, може да застанем от тази страна, да не свиква да не вижда само от една страна. И за да сме допълнително сигурни, че спокойно може да хвърляме въжето по него, както правихме в началото. И това е в рамките, не знам, на около половин час тренировка, може би малко повече, се върза, но веднъж фиксирано това и научено, това си остава до края на живота при тях. Браво. Но има и един друг момент. Въпреки, че е взел на тренирани коне, ако твоето предположение е вярно, то той е трябвало да извади от тях най-доброто. Да, значи не е въпросът само да имаш натрениран кон, а трябва и да можеш да използваш уменията на този натрениран кон. И ако трябва и аз да се включа, тъй като аз тренирам в базата коне, с конете тренирам, искам да ти кажа, че въпреки, че тренирам 3 години вече, ако ме оставят сам с един натрениран кон някъде, без да съм с уменията, които има Сашо, респективно Петър Матеев, трябва да ти кажа, големи проблеми ще станат. Специално на теб ще го покажем това, ще дадем един много натрениран кон. Аз си признавам, че нямам мездарски умения. Язил съм някога, когато дядо ми беше жив, Бог да го прости, и той имаше коне, които са от хиподрума в Божурище, пенсионирани, да ги наречем. Големи коне такива. Язил съм тогава. Обаче от тогава до сега не съм се качвал на кон, така че... Исках да кажа, че ти можеш да си вземеш супер обучени коне, но нека Сашо да ти кажа, ако ти не си наясно с много тънкости, ти просто сам да тръгнеш и особено да отговаряш за други хора, ето той отговаря за трениращи, и Ани и той, просто ще ми е много интересно какво се случи, просто да пуснеш един тренир, така, от нашите трениращи тук, сам с коне. Точно за това какво ще се случи, Сашо? Ами при всички положения човек е трябвало да има познание. Може би, даже не бих казал като треньор толкова, но трябва да може да изкара минимум най-доброто от тия коне, които са вече натренирани. Така че основни познания трябва да имаш. Нали? В неговия случай не са били основни. В неговия случай не са били основни. Това исках да кажа, че не е важно само един натрениран кон да ти дадат,
а е важно ти какво можеш да направиш. Точно така, да. Значи той уменията, които е притежавал, са били за мен уникални за неговата възраст, за да може да тръгне с 5 или с 6 коня и да направи тази експедиция, която е била месеци наред. Тук не става въпрос за една седмица да отидеме на палатка някъде. Става Било въпрос за ловчи, месеци, било... месеци. Да, месеци. Трябва да е бил изключително така наясно с материята. Да, очевидно той притежава тези умения, обаче не трябва да забравяме нещо друго. Наред с всичките тази работа, това е тежка работа, Да. той е имал и задачата да опази живота на тази Да, англичанка. Да. Това означава, че той е поел отговорност както за нейния живот, така и за собствения си живот. А времената тогава са били толкова смутни, толкова непрекъснато войни, възстания в рамките на Османската Размирни и империя, опасни. размирни времена. Значи, действително, животът им е бил, предполагам, е бил накосан. в опасност непрекъснато са били. Сега се сещам, че освен всичко друго, целта на пътешествието на англичанката е била да намерят артефакти. Тя е отишла с тази задача. Това означава, че покрай всичко друго, значи, освен всичко това, което говорихме, за тези умения, за опазването на живота, сигурността, Да. грижите по сигурността, И битуването дори. да, той е трябвало да умее да извлича артефакти, да ги намира, да ги обяснява, да ги разбира, да ги разчита. Тоест той притежава някакви извънредни умения, които аз продължавам да се чудя къде е получил такова образование. Тоест аз знам много добре къде е получил образование, обаче като сравнявам образованието в момента с това образование, което може би и тогава са имали в Робърт Колеж, аз си им свалям шапка. Но въпреки всичко явно е бил и доста буден младеж, защото въпреки образованието, този колеж не го е завършил само той, завършват го и много други хора, които са не само българи, ами и чужденци от други народности. Не сме чували за нито един толкова буден и способен младеж, колкото този българин е бил. Значи той трябвало да има и лични умения, които не е усвоил само благодарение на Робърт Колеж, за да направи това пътешествие възможно. И не само това. Да. Между другото, една бележка, просто вметка. Между другото, на Робърт Колеж се казвали колежа на българите, защото изключително много българи са учили там. И то повечето са били, не повечето, те са били будни младежи. Като Петър Матеев, очевидно, защото повечето от тях след освобождението влизат в правителството на Управлението на България. Управлението на България. Константин Стоилов, примерно, самия Петър Матеев, който е бил приближен на Константин Стоилов, и после по-късно е бил и дипломат. Просто е развил трескава и активна обществено-политическа дейност.